Здравейте! Ето и моята новогодишна питка. Необходими са ни 2 кг брашно. Както вече ви казах, това тесто, което замесих, е за 2 питки. Сега ще го разделям на 2. И тази питка ще я направим с половината от това тесто.
приготвяме сапунката, като сметваме натрошеното сирене с пастираните магдано с чесън и 50 мл. Олио. 4 кори, които разточихме в правоъгълна форма, започваме да редим питката. Оставяме питката да втаса за 30 минути. След което намазваме с едно яйце, разбито с 10 мл. Прясно мляко. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за 35 минути. Намазваме питката с масло, докато още е гореща. Желая ви добър апетит и весело посрещане на новата година!